да проплака, мечтите обина всяка. Напиче от тебе мъжете се плашат, даже здравей да ми кажат. Искаш ли сега телефона да ти щупя, голи снимки там, дето пращала е друга? Но преди това ще ги пусна в инстаграма, нека има драма. Искаш ли сега на тоя да ти писа, да му обясня как спешното се влиза? Нека